Здравейте хора на YouTube! Днес е времето, в което теглим giveaway-ът. Пожелавам първо на всички късмет, здраве и така. Ама основно късмет за тези, които ще спечелят. В giveaway ще има два победителя, единия печели ранг модератор в моето умрял сървър, а другия ранг VIP плюс в моят умрял сървър отново. Та така, нека да започваме. Имаме 11 харесвания на видеото, което е добре, не съм сигурен. И 11 записали са, които са се записали, нали? И нека видим първият победител. И това е... Хабз. Сериозно, вижте коментарът ми. Добре, това някакво смешно и стана, но... Нека да видим. Сега, първият победител. О, мамка. Вие се базикат. Добре, сигурен съм, убеден съм, че сега ще видим първият победител. Сериозно? Добре, как може от... 14 коментара се падат тия, които не са се записали? Добре. Нека най-сетне, най-накрая, не знам какво вече да кажа. Просто нека видим победителя. Аз ще откача, бе, хора! Моля ви! Някой да победи накрая! Честито е, Dark Team! Печели! Ранг модератор в моят умрял сървър! Бъди щастлив, че няма да виждаш никой в сървъра! И така, ето го. Ай, Dark Team. Те са един отбор в този, бих казал, канал. Забравих да спомена, че плюс реклама, плюс giveaway ще има и реклама за тези, които са спечелили. Та няма кой знае какво да от тази реклама да постигнем, но нека ги им покажа акаунтите, профилите, каналите, не знам как вече ги нареча. Тотално сгъфих от всякъде. Та нека видим последният му клип. Здравейте хора! Beer CMP се завръща! Супер, супер! И вече имаме... И... Моля, че не прочетох, да върна назад. И вече имаме канал за сървър, в който ще снимаме в клиповете... снимаме клиповете в сървър. Това е добре! Ами, човека ми пише, ако можеме, нека... лайкнем. Няма да го споделям, понеже много време ще отнеме клипа. Да, и честито за 442 абоната. Това е добре. Супер. И нека му коментираме клипът. И това беше първият победител, който спечели ранг модератор. Може да се абонирате за него, да официално ще видите двата победителя и както виждате това е първия. Нека се върнем към втория. И вторият победител за ранг VIP+, в моя умрял сървър, разбира се, е... Dark Dragon, честито, ти спечели ранг VIP плюс в моят умрял сървър. И нека направим малката демонстрация за неговия канал. Виждате банерът му и честито отново. И виждаме, че той е преди един час, точно той е направил ревю на моят сървър. И също така да спомена, че сървърът ми от днес нататък ще бъде отворен за постоянно време, мисля. Всеки ден ще го оставям включен. Ще има все някой да ви наблюдава, смисъл такъв, че ще има някой ранг. Евентите са от 8 часа, не съм доправил доста неща. Сложихме и Warp City, превод град. Там може да закупите вашата къща, пък трябва да направим и Warp банка, за да пестите вашите пари или прочие. Така, и нека видим лайкче.
И нека коментираме, понеже клипът е 5 минути и няма да отлагаме 5 минути, защото с ним с бандиха ми остават 5 минути, а това видео става някакво много странно и дълго. Та, честито и на теб. Dark Dragon, имаш 156 абоната, това е доста. Аз съм с 60, но пак ви благодаря, защото снимам от месец и наистина мерси. Та, Dark Dragon, нека ти коментирам. Нека го напишем на български. Най-добре. И за всички тези, които не са спечелили, сигурно ще имат втори шанс на... Защото ако се съберем над 10 човека, сигурно ще пускам книга с ранг. И долу в описанието също така ще видите IP адресът на сервера. Версията е 1.7.2. Той го е написал, за което му благодаря. И мисля, че до тук беше видеото. Так. О, аз съм гаден. Си лайк на видеото. Вие не можете така, това е само за готините. Ага. Пълен загубеняк съм. Но, ако ви е харесало видеото, натиснете ето и палчето нагоре. Това не го поглеждайте даже. Абонирайте се за мен, както и за техните канали. Благодаря, че ме гледахте. Не знам какво друго да кажа, просто чао.